Инцидентът стана вчера към 19 часа. 4-годишното дете е било прегазено на пешеходна пътека в близост до училище Василевски. Той е карало велосипед в пешеходната зона. Според десетки свидетели на инцидента, джипът се е движил с висока скорост в пешеходната зона, направил е обратен завой и е сгазил мълчугана без да го види. Ние бяхме съвсем близо бяхме до... Бяхме заедно и аз видях всичко, какво се случваше. От другата страна на джипа. Тя специално завой, е видяла всичко. Видях детето, още когато беше изправено с колелото. Видях как детето падна под колата. Видях как той мина през нея. Изпищях, хвърлих на чанти да се хвърля да вади детето. Аз веднага се хвърлих да спирам колата и се хвърлиха майка и баща всичко. Как може да се дава възможност хора да нарушават пътни знаци, да върват с джипове в пешеходни зони. Стотици жители на града се стекоха на протест с искане около пешеходната зона да бъдат поставени обезопасителни колчета, които да спират наглите шофьори. Починалото детенце има сестра-близначка. Близнаците се появили след 15 години очакване и 6 опита инвитро. Вижте, то се е случило. Ще сложим колчета. Ама... Ще минат през колочетата. Вижте, като сме сложили на тия улици, които вече сме направили, има някъде, където вадят, събарят, минават през тях. Като областен управител на област Стара Загора, че ще искам безкомпромисност. Водачът на превозното средство е 44-годишният Георги Сапунджиев. След инцидента е бил ударен с камък по главата и е транспортиран в болница. Задържане и му е повдигнато обвинение за убийство на дете на пътя.